Откъде на къде? В това, че си спазваме обещанията и това, че говорим и правим едно и също, намирате някакви търсения на политически дивиденти, много ме е странно по-скоро това. Не, става дума за нападане в парламента, от това, което видяхме блокирането. Ако не бяхме реагирали, щеше да е странно и тогава трябваше да има въпроси към нас. При условие, че ние правим това, което сме заявявали многократно години назад, не виждам нищо странно, напротив. Абсолютно съвсем закономерно беше нашата реакция. Реагирахте два дни по-късно само, да кажем. Напротив, не реагирахте в деня, в който започна да слушаваме. Пуснали сме сигнали в прокуратурата, обжалвахме абсолютно всичко, до което имахме достъп, но се оказа, че абсолютно няма никакво значение това, което ние правим по законовия ред. Никой от нас не е очаквал, че ще има такова брутално закононарушение. Никой от нас не е очаквал, че областната управа... Защо твърдите, че е закононарушение? Защото е закононарушение и няма никакви заповеди. Вчера бях в кабинета на областната управителка, тя между другото избяга от нас, се скри, както разбрахме по-късно в туалетната, се заключва отвътре. Но това не попрече, напротив, не сме на коли, влязохме съвсем спокойно, имахме уговорна среща, тя отказа в последствие, както разбрахме, да присъства на срещата. Ние влязохме, видяхме документите, те бяха на бюрото, няма заповеди. Впрочем, по-късно бяха пуснати някакви документи. Точно така, до медиите бяха разпространени всички документи, свързани така, с паметника, както всички и снимки, документи, свързани с паметника, от които ясно се вижда, че няма заповед за демонтаж. Вижда се, че паметника е повреден. Нали така? Не е вярно. Вижда се от снимките, е които са разпространени. Ма не е вярно. Вие виждате огромните пукнатини по паметника. Толкова са нали огромни така? Тези пукнатини. Искам да ви кажа, че една част от тези пукнатини са още в момента, в който е бил излят. Защото който е правил паметници, много добре знае, когато се прави нещо подобно. Кой? И много често се случва... При наливането на бетона, казват, да. Че се сега случва подобно може нещо, да е станало тогава, няма значение. Въпросът е обаче, че тази композиция издържава повече от 70 години. И между другото, ако беше толкова опасна, нямаше да се налага да я режат на части. Напротив, можеше съвсем крочко да я бутнат, нали така? А се оказва, че не е никак лесно да демонтираш този иначе толкова опасен. Ама вие пък сега да я бутнат, те искат да я запазят. За не, това не я да режат. Те я режат, за да я запазят, вижте, да я реставрират и наново да я сглобят. Да не мислите, че съм нещо с, как да кажа, че вярвам на такива детски приказки. Това е абсолютна лъжа. А защо нямат да ви заповед... лъжат? Защо да лъжат обществото? Защото са страхливи фашисти. Защото хем искат да реставрират фашизма, хем ги е страх от после естествено правосъдието и справедливото възмездие, защото те правят престъпления в момента. И нали знаете, това, че като ги наречете фашисти, момента, веднага реагират и казват, защо пък ние да сме фашисти? Защото премахването на паметник, който символизира победата над фашизма, означава реставрация на фашизма. След 34 години български преход, уж от комунизъм към демокрация, отидохме обратно в фашизма, там откъдето тръгнахме преди 44-та година. Това се случи. Хората, които премахват антифашистските паметници, са фашисти. Хората, които се борят с комунистите, са антикомунисти, нали така? Така. Хората, които се борят с антифашистите, са фашисти. Много е простичка логиката. Фашисти, между другото, модерни талибани даже може да ги наречем, защото това, което се случва в момента, едно към едно ми напомня на твърдение на талибанския режим в Афганистан, които, помните, преди повече от 20 години унищожиха едни от обектите на световното културно-историческо наследство в Бамиян, да довърша, в което ставаше въпрос за едни огромни скални скулптури на Буда. И когато бяха запитани от ваши колеги западни журналисти, защо са го направили? Тъй като това представлява паметник на световното, на световното културно-историческо наследство. Знаете ли какъв беше отговор? Това не е изкуство, това са идоли. Току-що преди малко, току-що във вашето студио тук, сегашната заместник-председателка на ДСБ каза също нещо. Това не е изкуство, че това е са изкуство, тотеми. Да. Каква е разликата между един талибан и един съвременен розов фашист? Никаква. Никаква разлика няма. Ами то очевидно по документи наистина не е определено като изкуство. Не е вярно не е паметник, това. Напротив, с такава стойност, с която да бъде защитен. Когато направихме председателски съвет, след като блокирахме работа на парламента, дойде господин Иванов от областната управа, Вяра Тодева не посмя да дойде, който е юрисконсулт на областната управа в София. И той ни предостави документи, от които се вижда, че паметникът е част от групов паметник на културата Княжеска градина. Парк. Както мога да ви дам един такъв пример, ако сте дори с Морската градина във Варна, която има стотици паметници, нито един от тях не е с индивидуален акт и нито един от тях не е обособен. Всички са в група, разбрах, не е нужно да го обясняваме повече. Нека да го обясним, защото вие преди малко казахте нещо, което не е вярно. Че това не е паметник, напротив, паметник е част от групова композиция. И точно поради тази причина това, което правят тези хора е престъпление. А освен това, са и страхливи, нали? Пак казвам, освен че са фашисти, са и страхливи, защото просто знаят какво ще последва. Те ще отговарят пред закона
зад своето престъпление. Видяхте ли документите от Министерство на културата, които от БСП разпространиха днес? Между другото, не знам ние дали можем да ги покажем, не знам просто дали сме ги подготвили. В тях се твърди, че от Министерството са предписали още преди два дни да спре така преместването на този паметник. Видях ги, да. Защо не е спряло според вас? Защото нас ни управляват престъпници и фашисти. Колко пъти да го кажа? Ама Министерство на културата все пак е... Mm-hmm. Там има министър, който е назначен от това правителство. Нали? Той е политическо лице. Това означава едно много простичко не. Първо, аз не съм сигурен дали този документ не е антидатиран. Тоест, може да са го изкарали днес с дата от 14. Второто нещо, което е... А това пък за какво да го правят? Защото искат по някакъв начин да излязат от ситуацията, в която в момента сами се вкараха, тъй за като това, че няма документи. Понеделник... Тоест, вие казвате, няма документи, изкарват документ с задна дата. Да, защото ние освен това в понеделник ще блокираме отново работа на Народното събрание и няма да позволим това беззаконие на тези фашисти да продължава. Ама не им пречите, каза Атанас Атанасов, комунизма е престъпен режим, затова махаме паметниците. Тези фашисти днес режат главите на паметниците. Утре ще режат главите на хората, защото едни такива като тази, която беше тук преди малко, ще кажат, казват, това не е паметник, това не е изкуство, ще кажат, това не са хора, вие не сте човек. Така правят тоталитарните режими. Разбирате ли? Така правят тоталитарните за дама, режими. Така искам да говорите фашистите. Така, но разбирам каква е аз не говоря за дама, тука, вие не сте поканали в някакво дамско предаване, а в политически обзор, нали така? Така. Така. Именно поради тази причина няма как да се спестим оценки. Как смятате оценки да спрете работата на парламента в понеделник? Така, както го направихме в четвъртък и както го направихме в петък, макар че беше много интересно в петък. В петък хората, те не ви дойдоха. Те не дойдоха, да. А иначе избягах. Обясняват колко било важно да се гласува бюджета. Същите тези лицемери, които обясняват колко било важно да се гласува бюджета. Миналата седмица в сряда го бяха включили, не тази. Миналата седмица. Просто може би не ви дават възможност, за да си направите така, как беше перформанс, така ли каза. Няма къде да избягат обаче фашистите, защото рано или късно ще дойдат пак. В понеделник, чакаме ги. И какво вторник, ще чакаме ги. Каза ги, няма да допусне това беззаконие ви изчака да продължава. Ще изчака вие да свършите с перформанса, след което ще започнат да гласуват. Тези доста нескопосани плоски шеги няма да минат. Ако някой си мисли, че след това беззаконие ние ще продължаваме да стоим безучастно и да гледаме случващото се от първия ред, няма да стане тази работа. Тези фашисти ще разберат, че с нарушаването на закона изкараха вече български народ наистина до ръба. Ние правихме протест. Вие казвате, защо нищо не сме направили. Ние действаме според законовата процедура. Трябва ли за всяко едно елементарно нещо да излизаме на улица да протестираме? Трябва ли? Излизаме в крайна сметка да протестираме, след като започва демонтаж. Събрахме се няколко стотин човека от днес за днес. Блокираме Орлов мост. Минават хора, които в крайна сметка отрудени граждани прибират се от работа вкъщи. И аз си задам въпроса всъщност защо го правим? На кого го правим? Тези хора, които реално създават проблемите, не са в момента в автобуса, който минава през Орлов мост. Те си вкъщи, в удобните кресла, а пък през деня са в парламента доста шумоизолиран. Между другото, сградата на бившия партиен дом в това отношение много показателно. Тя е направена като крепост. С което вие казвате, няма никаква причина каза, да организираме големи протести. Няма смисъл да правим протести навън на улицата. Да. Нас, 358 000 български граждани, избиратели на Възраждане, са ни пратили вътре в парламента. Щом не искат да ни чуят на улицата, ще ни чуят отвътре. Те правителството да се притесняват от протестите на улицата, не толкова от тия в парламента. Нали знаят? Така ли? Да. Айде да видим. От опит, поне от това, което съм наблюдавал, повече да се притесняват от улицата. А такъв протест виждало ли сте до сега в Народното събрание? Защото аз ще ви кажа, че такъв за последните 34 години не е имал. И те това, първо че ще се наредихте в една линия, защото... три партии. Защото... За няколко минути. Те бяха достатъчни за спре работа на Народното събрание. Смятам, че беше повече от ефикасно. Плюс това, имаме много простички три условия към управляващия в момента фашистко-талибански режим. Първо, извинение за извършеното беззаконие. Не към нас, към българските граждани. Защото фашистите показаха ясно и нагло. За нас законите не важат, за вас важат. Тая работа няма да стане повече. Второто нещо, което е уволнение на лицето Тодева, дисциплинарно производство и съд за извършеното от нея брутално самоуправство. Третото нещо, макар че тук трябва да отворя една скоба, женицата избяга и се скри в туалетната. Очевидно е, че го е направила, защото са и казали. Остава да разберем само кой е дал пряката устна заповед, защото няма нищо написано. И третото нещо, което е... В началото на предаване споменахме точно, че Виктор Орбан, когато е гласувано решението за Украина, също са го помолили да отиде до туалет, така че очевидно има нещо. Така ни върви. Нарекохте Вяра Тодева български Орбан, браво. Не, в никакъв случай, сега... вие го формулирате. Ей, така. Вие го казвате, просто казвам, че явно... И трето нещо, което е паметника, трябва да бъде върнат на място, но а като толкова много искат фашистите да го махат, нека да направят референдум. Аз не разбирам защо. Знаете ли, между другото, кой е основният страх на фашистите? Защо фашистите ги... се страхуват от демокрацията. Целият разговор ги наричате фашисти. Защото са фашисти. Как да наричам хора, които се борят с антифашистски символи? Ваши колеги са. Вътре не, не парламента избрани от вижте, български да граждани, както и вие. Народното представителство не е професия.
Вие сте журналистка и хората, които са тук в нали, тази сграда на телевизията, те са ви колеги, защото са журналисти. Журналистическата професия е професия. Депутатството не е професия. Днес си депутат, утре си в затвора. Както трябва да отидат в затвора една голяма част от тези, които в момента управляват държавата. Така че аз там нямам колеги. Аз имам съмишленици, 36, освен мен, аз съм 37 от групата на Възраждане. Останалите така, не са че ми не колеги. Ги наричай, не са ми колеги, естествено. Как ще са ми колеги? Това професия ли е депутатство? Еми, би трябвало да работите в една посока, нали сте там, за да създавате закони. Именно. А тези хора, които в момента създават закони, с които на практика обричат българската държава на смърт, хората, които днес подариха 260 милиона долара на Съединените щати за стари американски бръкми производство 90-та година. При условие, че същевременно идвайки насам, слушам сълзливи реклами да плащаме с SMS и с капачки, ковьози за недоносени деца за страйка, в клиниките по неонатология. Не само за това. Вие знаете ли каква е първа точка, която е включена в дневния ред за следващата седмица? За закупуване на два американски реактора, оборудване на стойност десетки милиарди левове. Десетки милиарди. Има ли посочена цена, между другото, в решението, което ще го... Приблизителната цена за изграждането на един блок AP1000 е от порядъка на около 30 милиарда. Аз разбирам, но в решението записана ли е цена? В решението това, не е което записана цена. А, просто ще гласувате за двата реактора, без да има записана цена. Както стана... Хубаво е да го уточним, защото иначе до сега за цена никой не е говорил, господин Костадинов. Това е много важно. Да, нали само, че ние нали, в крайна сметка виждаме колко струват тези. Да, ма, нали ние виждаме колко струват тези реактори. Или смятате, че според вас американците ще ни ги дадат сустъпка? Според мен е добре да попитате министра на енергетиката, колко ще струват. И знаем колко ще струват. И той затова ви казваме 30 милиарда. Естествено, ще са ни отговорили. Те ви казаха 30 милиарда. Целият блок ще струва толкова. Не реактор, реактора струва по-малко. Да. Само да кажем следното нещо, че ние обявихме за продажба нашите два реактора, нашите български реактора на АЕЦ Белене. Ние ги обявихме за продажба за малко над 2 милиарда. 30 пъти по-евтино. 30 пъти по-евтино. Друго поколение, много по-стари. Нека да се върна. Не е вярно това, как ще е друго поколение. Това е последното пето поколение реактори. Що говорите неща, които не разбирате? Е, не е вярно това. Това е обяснението. Може би за това се насочваме към друга технология, нали така? А тогава защо купуваме? Приеме, че така и сте права. Защо купуваме тогава стари американски самолети, модел 68, 1968 година, 11 години преди аз да се родя? Защо купуваме модели, които са за бойни машини за пехотата? И в НАТО трябва да има съвместимост в бойната техника. Тоест трябва да купуваме стари американски бръкми, защото сме в НАТО. Чудесно. През теб какви не съм не политик. Може да купуваме вие ги нови решавате поне. Тия неща. Не, ние не ги решаваме. А ние нови сме да против. Купим? За колко пари? За още повече. За колкото трябва. България има нужда от въоръжение. Само, че това въоръжение трябва да е качествено. И не трябва да отива просто единствено, защото видиш ли, американци са ни казали. Има много по-качествени други оръжия. Що трябва да купуваме точно американско? Да не говорим, че в НАТО има и въоръжение, което не е произведено в щатите. Примерно, да кажем, шведски изтребители. Политически решения, господин Костадинов. Политически решения. Политически решения, да, защото България не е независима решенията... държава. Тук всяко едно решение се командва от американския посланник. Това е човека, който да управлява държавата. Да преминем сега по темата Конституция. Разбрахме, че решенията и там ще бъдат политически в голямата си част, ако сте проследили всяко днес дебата. Всяко едно решение е политическо, когато става особен въпрос за Конституцията, основния закон на държавата. Успях да проследя част от дебата, в който видях, че няколко от ваши предложения, които са лично от ваше име и вашите съпартийци, бяха отхвърлени. Естествено, че ще бъдат отхвърлени. Естествено. Как ще изглежда? Не случайно не уважават и на комисия. Ще аз... Ами защо са фашисти? Кажете как ще изглежда Конституцията според вас? Чакайте, на вас смешно ли бе това нещо? Днешното... Искате ли да кажа как започна гражданската война просто в Украина? Колкото пути... Точно по този начин започна. С събарянето на паметници, с цензура. Днес, между другото, Петър Волгин беше цензуриран в Националното радио по заповед на чуж посланник и по заповед на Пеевски от ДПС. Това е чист фашизъм. И аз като ви казвам, че има чист фашизъм, и вие ми се смеете, се едно разказвам някакви вице. Казах, че ги наричате фашисти, с което олеквате в известна степен. Олеквам, не ви се смея и не съм направила нито една забележка по отношение на фактите, които излагате. На факти, добре, когато наричаме, те са факти. Как наричаме тогава това? Как наричаме удушаването на опозицията? Знаете ли, че на председателския съвет ни беше казано, т.е. намекнато, че един вид може даже да ни изгонят от парламент? Как стане тази работа? А що направо не ни арестуват, както примерно 47-ма година, комунистите пък са арестували опозицията? Те, ако ви изгонят, какво очакват те да вкарат? Автоматично примерно... ще ви вкарат на власт, господин Костадинов. Така че ако направят това действие към вас, ще ви превърнат в герой. Не, фашистите не правят така. Ще ви припомня, че срещу Възраждане имаше две процедури за забрана на нашата организация. Ето ви фашизъм отново, чист фашизъм в действие. Едната процедура беше задействана от прокуратурата. Слава Богу, успяхме да спечелим дело тогава, защото в крайна сметка България има и независими съдии. А другата процедура беше тази година по сигнал на стотина така наречени интелектуалци. 95% от тях, между другото, на
айде да не казвам на издръжка, но бивши стипендианти или настоящи стипендианти на Американското посолство и Фондация Америка за България. И според тези хора Възраждане трябва да бъде забранено. Ето ви фашизъм. Фашизъм спонсориран отвън. Когато видите фашист, трябва да го посочвате, защото фашистът трябва да бъде винаги, винаги обозначаван и той трябва да бъде преследван. Защото фашизмът, ако ние не го унищожим, ще унищожи нас. Това е истината в момента. Това обаче и ако ние не предприемем действия, това, което се случи и така, в Украина, ще се случи... Вас става още по-голям. Вижте, срещу фашизма трябва да има омраза. Разбирате ли? Той не може да бъде обичан. Няма как да искате да обичаме една тоталитарна идеология. И когато аз видя на среща си фашисти, с тези фашисти аз ще се разправя така, както се разправили с тях по време на Втората световна война. За тях трябва да има съд, трябва да има Нюрнбергски процес, както се е случило след Втората световна война. Да, но това остава само на приказки. Нали? За момента само го говорите. В понеделник казахте, че ще излезете пак отпред пред трибуната и ще се наредите в права линия и ще блокирате работата. На приказки това едно, само а реално виждаме, остава... че се ставате пред парламентарната трибуна. Права линия. Да, и това да, е блокирането. Да. А вие какво очаквате? Да извадим пистолетите и да ги разстреляваме? Не, защото от какво приказките, които изредихте до момента и от действията, които правите, да, има някаква разлика. Няма никаква разлика. Кажете извинявайте. Това, което можете да направите по темата с Конституцията. Кое точно е разликата? Кажете ми, как очаквате да изглежда Конституцията? Чакайте да изчерпя въпроса, защото това не е... Това е изключително важно. Вие ме питате нещо, след което ми давате възможност да отговоря. Как точно да направим така? В крайна сметка в България има съдебна власт. Не, казвате, че ще точно... предизвикате предсрочни избори. Да. Как ще ги предизвикате тези предсрочни говорим избори? Говорим си в момента за съдебните процеси. Вие искате от нас ние да ги съдим ли? Вижте, ние не сме фашисти. Подавайте сигнали. Ние не след сме като фашисти. Имате нещо. Фашистите са тези, които съдят и изпълняват сигнали. Присъдите след това. Ние разчитаме на съда. И ние вярваме в българския съд. И вярваме в колко, неговата, колко в сигнала подадахте за фашизъм? За фашизъм. Срещу някого конкретно обвинен според срещу вас, че... конкретно. Ами да, вие пуснахме в момента сигнал, обяснявате, че всички са фашисти. Пуснахме сигнал за това, което се извършва в момента в центъра на столицата. За това беззаконие. Още нямаме отговор от главния прокурор. Надявам се, че ще получим по някое време следващата година. Евентуално. Добре, да видим как ще... Айде се върши да мина на темата с Конституцията, защото ни остана много време. Кажете как ще изглежда тя според вас. Ще бъдат ли урязани правомощията на така служебните кабинети, господин Костадинов, и съдебната система, която е в основата за съществуването на това правителство, те самите така казват, редакцията на Конституцията в тази част, независимо ли ще бъде прокуратурата? За каква прокуратура ми говорите вие? Преди малко Правната комисия с 5 на 4 гласа взе решение двойни граждани да стават министри и депутати в България. Аз задавам следния въпрос. Означава ли това, че примерно хора, които са двойни граждани, могат да станат и шефове на разузнаването на ДАНС, примерно? На кого ще бъдат те лоялни? Ето в момента има един украински чиновник, който управлява Министерството на отбраната. Миналата седмица гласувахме близо 1 милиард лева поредни подарък за Украина под формата на оръжие и муниции. Означава ли това, че тези хора, които влязат в управлението вече законно и легално на държавата, на практика ще бъдат лоялни на друга държава? Точно това означава. Вие ми говорите за главен прокурор от съдебна власт. Не разбирате ли, госпожо Костадинова, че пред вас, пред очите ви, пред очите ни, убиват държавата? Утре легално един човек, който е двоен гражданин, който единствената му връзка с България е личната карта, роден в Диарбекер, може да стане министър в България. Той няма да знае български. И това няма да му е нужно, защото това ще бъде следващата поправка. И в един момент тези хора ще кажат, чакайте сега, демократично е в крайна сметка вие да спазвате правата на мнозинството и мълцинството трябва да се съобразява с мнозинството, защото в крайна сметка в един момент ние ще се превърнем в мълцинство в собствената си държава. Ние вече сме мълцинство по отношение на гласоподавателите. 40% от избирателите в България гласуват. При една висока избирателна активност, да кажем в Турция, където има близо половин милион чужди граждани, какво ще се получи, да ви кажа ли? ДПС е първа политическа сила с около 90 депутати. Това ще се получи. Добре, но за 100 парламента... И вие ми говорите обаче... в момента за съдебна власт. Аз ви задавам въпрос. Извинявайте, не ви в момента се извършва преврат. Аз не съм ви враг. Просто не, си говоря с вас. Не, вие не сте ми враг. Просто че... и аз съответно ви говоря. В момента се извършва преврат в държавата. Поредица от преврати, всъщност мини преврати. И този, който сега в момента се извършва, ще бъде този, който на практика ще финализира и узакони всички предишни преврати. Не случайно, тъй като ние ще жалим тези промени в Конституцията, които сега в момента подготвят в Конституционния съд, беше задействана и процедурата изключително бързо за попълване на Конституционния съд с още двама съди, защото знаят, че от 21 година Конституционния съд е 10 човек. Защото предварително искат да имат
да имат готово мнозинство, което да отхвърли тези жалби, които ние ще внесем срещу престъпните промени в Конституцията. Добре, ще проследим и действията ви през следващите дни, за да видим как можете да се противопоставите, ако твърдите, че това наистина е преврат и той се извършва пред очите ни. Костадин Костадинов, благодаря ви за този разговор.